в чужбина, като бях, мога да кажа, че съм се чувствал като вълк единак. Винаги където и да мине, колкото и добре да им научих езика, колкото и да исках да придобия техния менталитет, насякъде казвах, ей го чужденеца идва. Или ей го българина идва. Много рядко се случваше някой да ти каже по имени. Роден съм в град Дряново, като до 8 клас учих в град Дряново. След това заминах в Павликени, завърших горско и ловно стопанство. И след като завърших 12 клас, реших, че искам да отида в големия град. И отидох в Варна, където живях 3 години. Работех пътно строителство, бях машинист на асфалтополагач и валяци. Но след 3 години реших, че искам да видя други страни, други менталитети, как живеят в другите региони. И заминах за Швеция. Когато отидох, не знаех нито шведски, нито английски, никакъв език. Налагаше се да работя като чистач. По 2, по 3 часа, където колкото имаш. Докато не започнах в един гръцки ресторант. Работих като мияч на чини около 5 месеца. Но там взе да ми харесва да се интересувам от готварство. И лека полека започнах и влязох помощник готвач. Работих една година помощник готвач, като след това се записах на училище. Започнах да уча шведски, за да мога да изкарам и курсове за готвач. И така започнах в един от най-големите ресторанти на Скандинавите, може да се каже най-големия. Какъв беше живота ти, докато работеше в един от най-големите ресторанти в скандинавските държави? Живота ми беше много натоварен. Само работа и вкъщи, работа и вкъщи. Работехме по 15-16 часа смени, което беше много тежко. Нямахме никакъв личен живот, всички празници се работеха. Единствено чакахме летния сезон да си вземем и по 20 дена отпуска, за да се приберем в България. Той се водеше спортен бар, като беше под най-големия стадион в Стокхолм, където се провеждаха едни от най-големите събития, както Евровизия, боксови мачове, тенис, футболни мачове. Беше с 1700 места за хранене. Евровизия, когато беше, той са едни от най-тежките ми седмици. Там работехме общо взето 24 часа, 20 в денонощието, защото дори всички звезди, участници, екипи, всички бяха при нас, всички се хранеха при нас. И ние трябваше да сме 24 часа на разположение за тях, разбира се. На ден сме обслужвали най-много по 5800 човека. Как се готви за толкова много хора? Ами това не мога да кажа, че е точно кухня. За мен това е един малък цех за производство на храна. Всичко е механизирано и разчитаме най-вече на техниката. Професията на готвачите знаем, че е изключително тежка, но пък в едно заведение, в което готвиш за хиляди, сигурно е страшно. Какво беше усещането? Стресът беше огромен, отговорността също. Ами усещането е неописуемо, защото няма място за грешки. Също така, освен професията, и големия град те натоварва и те обременява. Така да кажем, и всичко събрано в едно е много тежко. Помниш ли си един от най-тежките моменти там, в които едвам си издържал? Ами когато дойде най-тежкият ми момент, аз реших да се върна. Обадих се на шефовите и им казах, че спирам работа, ако нямат нищо против, ако трябва да се изработя предизвестието, ако не си тръгвам, те казаха окей. Щом е така ситуацията, нямаме нищо против. В 12 часа на обед реших, че си тръгвам и в 6 часа вечерта летях за България. Където казах, че няма да се върна повече там да живея. Скажи ми ти твой път, откъде тръгва и как се озоваваш на остров Крит? Като завърших училище, почнах да работя като сервитьорка. Работила съм на най-известните кафета, барове,
бич барове. Всяка година си идвах на почивка в България за 10 дена, които ми бяха и най-щастливите дни, мога да кажа. Живота ми беше много напрегнат. Предимно работех вечер, това ми беше най-големия проблем. Почвах работа в 9 вечерта до 7-8 сутринта. На 35 годишна възраст идвам тук в България за малко, на почивка. Обаче падна пандемията, коронавирус. И си викам какво да правя, трябва да почна някаква работа. И си търся работа. И така отидох при него, в неговото заведение за сервитьорка. Вземе на работа. Той явно искаше да ме изгони в същия момент, когато ми взе интервюто. Но аз така бях нахална и останах да работя. И след около 2-3 месеца след това станахме гаджета. Що си искал да я изгониш? Ами защото ако беше започнала работа при мене, щеше да ми е по-трудно да изляза с нея на среща. Това беше плана изобщо да ни я взема, но тя беше доста настоятелна. И викам, ами, що ме, тъй пък ще я взема. И по малко по-трудния начин се случи, но бях доста настоятелен да излезем и се случи. Всъщност, това е причината за твоето оставане в България за постоянно, така ли? Абсолютно. Помниш ли най-инфарктния момент в ресторант? Спомням си го, имахме един футболен матч, където всички гости дойдоха, около 1500 човека. Ние започваме да готвим и в един момент ни спира тока в ресторанта, в кухнята. Това беше ужас. Без ток нямаше какво да свършим. Но след около половин час пуснаха тока, но беше страшен стрес. Аз тогава бях на станция бургери работех, където имаше един момент, в който имах да направя 800 бургера и не знаех от кой да започна и с кой да свърша. Това беше най-стресиращия момент в професията. След това ли започна да се замисляш дали там е твоето място? Аз винаги съм се замислял и винаги съм знаел, че не ми е там мястото, но като всеки млад човек всички бяхме с една единствена цел там за пари. Впоследствие го осъзнах, че няма как да се случат нещата аз да живея в чужбина. Дори и за пари, пак не бих останал. Аз, между другото, по принцип исках да се върна тук в България, защото тук се чувствах по-спокойна, не толкова напрегната. Нямах толкова ангажименти. Някъде вътре се знаех, че явно тук е моето място. Но той ми го показа действително, че наистина е тук моето място. Ти си живяла 29 години на Крит, на остров Крит. Кое беше това, с което трудно свикна в началото тук и кое те спечели, когато си казал ставам България, моята родна страна? За мен беше най-големия проблем езика. Говорих много развален български, така да кажа. А също така, наистина се чувствах чужда в моята страна. Друг менталитет. По институции, когато се налагаше да отида, постоянно трябваше да имам придружител. Не можех да се справям сама. Но лека по лека той ми помогна и се справих. Как те възприеха местните? Не само, че идваш от голям град, ами идваш и от чужбина. Ами, също така и там беше една трудно за мене, като не ме възприемаха като българка, а като гъркиня. Ей, тя е гъркинята. И малко така не ми беше хубаво, като последствие с времето вече лека по лека почва да ме възприемат като, да, живяла съм 30 години в Гърция, но все пак съм си българка. Имаш ли визия какво ще правиш, като се върнеш? Не. Прибрах се без никакъв план. Без да планирам и така спонтанно реших, че ще правя някакво заведение. Започнах да търся. Първото заведение, което намерих, и го вземах. То работихме 3 години, 4, в град Габрово. Но пак не се чувствах на мястото си.
работата с клиенти, денонощно, тора отваря сутрин рано, затваря вечер късно. И така реших, че моето място е някъде сред природата. Ем да съчетая професията си, ем да съм на някой тихо и спокойно място. И така стигнахме до село Царева Ливада на Отвей. След Стокхолм и след Габрово, как откри Царева Ливада? Ами Царева Ливада я открих от приятели, където им споделих, че търся в региона подобно място, където се занимаваме с туризъм. И те ми казаха за тука и ми помогнаха да се свържа с собственика, който беше много отзивчив. И той ни помогна страшно много, като ни обясни. А има какво се разгледа, има много забележи. Чистия въздух и също така има и много животни. Тук покрай нашата база се срещат редовно сърнички, зайчета, катерички, което е много интересно и също така емоционално. Аз съм израснал в този регион, като деца съм идвал по това село, обикаляли сме по горите, по екопатеките. Как се реши да затвориш заведението и да започнеш от нулата в едно село, което е с около 350 човек? Ние доста бързо го решихме. Както казах, ние го решихме за 2 дена. На единия ден открихме мястото, разговаряхме, казаха, че ще ни го дадат. На следващия ден го вземахме и след 2 седмици бяхме затворили заведението и се местихме тук. А при тебе как беше? Не те ли стресна с това решение да затворите работещо заведение, да дойдете на село? Да, с разлика от него бях малко по-скептична. Дали ще успееме? Но самата идея да дойдеме тука сред природата адски много ми хареса, така че не се колебах кой знае колко. Казах си, да, почваме. Продължаваме напред. Ами тогава всички ме упрекваха и казваха, мои приятели, познати, ти си луд, как винаги вземаш такива обекти, които има много работа по тях, където са недоразвити и така нататък, но на мене ми харесва. И за тях е много странно, че аз съм отишъл в чужбина, бил съм толкова години, успял съм да постигна нещо и в един момент съм решил да направя такъв преврат в живота си и да се прибера пак обратно и то не къде да е, а на село. Да тръгна да развивам бизнес на село. Да, но за мен това е нещо нормално, защото си мисля, че селският туризъм е перспектива. Все повече млади хора трябва да се връщат към селата. Твоите приятели, които заминаха в чужбина с тебе, върнаха ли се някои от тях и как гледат на това твое решение? Ами да, има доста от тях, които се върнаха, но общо взето не се върнаха по родните си места, отидоха пак в големите градове. Тогава, когато разбраха, че аз се връщам на село и те ми казват, ама ти си луд, какво ще правиш на село? Ела в София, ела в Варна, нали, там има работа. За мен беше много странно, защото аз съм на принципа, че дори в едно село можем и да създадем и работа и да започнем да привличаме туристи, да се занимаваме с това, което ни харесва и да съчетаем и работата с спокойния живот. При тебе имаш ли реакция на това твое решение да се преместиш на село, идвайки от Крит, от чужбина, после в града? За мен е голямо решение. Голяма разлика Крит с тука. Решението го взех адски много бързо и не съжалявам изобщо. Моите приятели в Гърция не вярваха, че аз ще остана тука. Мислеха си, че ще отиде за 2-3 месеца, пак ще се върне. След като се оженихме,
Така разбраха моите приятели от снимки, звънях по телефона и тогава вече наистина си казаха, че да, Рена ще остане там. Представя ли си някога, че ще се върнеш тук и ще развиваш нещо подобно? Не, в интерес на истината не съм се представял, че ще се върна в този регион. Но с течение на времето, като взимах да пораствам и вече живота в чужбина, разбрах, че мястото ми е точно тук, където съм се родил. Ти в момента, в който реши, че затваряш ресторанта в Габрово и идваш на село, имаш ли визия какво ще правиш тук? Имах някаква обща представа, така да кажем. Знаех ясно и точно какво искам да направя и с какво искам да се занимавам. Ами искаме да направим и да се занимаваме с детски лагери, да идват деца, зелени училища, семинари. Много ми казваха, сравняваха ма с големите курорти и тем подобни, където казваха, ама сега аз няма да отида, еди къде си, аз ще дойдем в село Царева Ливада. Но аз лично не го разсъждавам така. Защото мисля, че дори и малките селца имат потенциал, а и региона има много забележителности. Има уникална природа, той е в Балкана, където също има какво да се прави и да се види. Какво е разликата да готвиш за няколко хиляди човека, както си бил в Стокхолм, и да готвиш тук за 20-ти човека на село? Ами, разликата е огромна. Тук е много по-лесно. Няма това напрежение, а е реално погледнато, когато готвим за 20 човека, можем и да направим много по-добро качество, отколкото за 1500. Защото когато е за много хора, винаги се намаля качеството. Всичко е от местни производители. Лятото зеленчуците от бабите, наблизо също така има зеленчукови ферми, оттам си пазаруваме. Месата ни в момента са произведени от местна транжорна, която е, които са със собствено производство. Кои са обаче проблемите на село, когато започваш бизнес от нулата? Проблемите са да не се доверят хората, най-вече. Защото хората са много недоверчиви. И всеки та гледа с пренебрежение и казва, той дошъл от големия град и тръгнал да ми развива бизнес на село. Имаш ли такива случаи при тебе? О, да. Постоянно има такива случаи. Където и да мина, има питат, какво правиш тука? Какво мислиш да правиш в това село? Как си обясняваш това недоверие, което го има по тия малки населени места? Това, че те смятат за луд, когато се върнеш? Хората, които нямат доверие към нас, просто те не са излизали, не са виждали този начин на живот, който сме го водили ние. И не могат да наразберат. Не могат да разберат къде сме били и защо се връщаме. Защото всички си мислят, че когато отидеш в големия град, парите ще ти ги дадат даром. А реално погледнато не е така. И си мислят, че след като имаш пари, можеш да си купиш всичко. Не, не можеш да си купиш всичко с парите. Не можеш да си купиш спокойствието, не можеш да си купиш и щастието. Тук се намираме на любимото ми място, чешмата Света Марина, която е близо до Царева Ливада. От тук тръгват екопатеките за Царева Ливада, Трявна, Дряновския манастир. Тихо е, спокойно е и чешмата е една от най-старите в региона, като местните казват, че има лековита вода. Когато работеше в този огромен ресторант в Стокхолм, чисто финансово удовлетворен ли беше? Да, бях. Никога съм нямал финансови проблеми, когато бях там. Но не мога да кажа, че съм бил щастлив. Всъщност това, което е хубаво, че там успях да събира пари, за да си финансирам бизнеса в България.
Всичко, което го изкарах в Швеция, го вложих в България, където това беше първата стъпка. И така, стъпка по стъпка, започнахме да се развиваме. Тази сигурност, която си имал там, да получаваш заплата всеки месец и тази несигурност тук, да имаш собствен бизнес, който не знаеш дали ще потръгне, не те ли е разколебавал на моменти? Не, никога не ме е разколебавал, защото ми харесва винаги да има някаква тръпка. Несигурността понякога е, може да ти достави адреналин. Детството ми, региона беше много развит, селата бяха пълни, оживени, заведенията работеха, училищата работеха, докато сега общо взето селата са обезлюдени, училищата се рушат, земеделие почти няма, за животновътство също. И общо взето региона се обезлюди. Мога да кажа, че с една малка сума може да се започне да се развива. Не са необходими много големи инвестиции. Хубавото в България е, че винаги може да разчитаме на приятелите си, както е било и при нас. Докато в чужбина, дори да имаш някакви приятели, там мога да кажа, че те няма да дойдат да ти помогнат. Всеки ще каже, аз не мога, аз съм на работа, ще си измисли някоя причина. И това е един голям плюс в нашата държава, че все още мога да кажа, че сме взаимни и си помагаме. Това, което правим в момента, боядисвани, шпакловани, лепени на плочки, не можеше да се случи в чужбина, поради причината, че там се нуждаем от майстори и за всяко едно нещо викаме. А тук разчитаме на нашите приятели, които идват да ни помагат и ги правим и с взаимни усилия. Когато дойдохме тук, имаше много работа, но с жена ми бяхме много ентусиазирани. И започнахме лека по лека да си правим всичко сами и с помощта на нашите приятели. В чужбина като бях, мога да кажа, че съм се чувствал като вълк единак. Винаги където и да минех, колкото и добре да им научих езика, колкото и да исках да придобия техния менталитет, насякъде казвах, его чужденеца идва. Или его българина идва. Много рядко се случваш някой да ти каже по име. За тях винаги си външен. Никога не можеш да станеш един от тях. Особено в големия град. Тук съм си аз. Тук всички си ме познават. И аз си ги познавам. Старите ми приятели от детството. И за тях аз съм Ечо, който не съм се променил след толкова години. Аз съм си същия за тях.